Здравейте всички онлайн, които в момента гледате. Пряко включвам от Благоевград, аз съм Све, зад кадър Кобаяши. Идва видеото на Доза, снимахме го тези 3 дни, които отминаха. Беше лудница, забавлявахме се много, имаше много изцепки, много смях. Да се повозим, искаш ли? Остави се да те носят вълните на думите, така е добре, виждаш ли? Имай ми пълно добре. Бийте на Явор Гранчаров, мой приятел. Повечето неща, на които аз влизам, са върху негови битове. За микса и мастера се погрижи Бучката, мерси много брат за това, което направи, трака цепи. Специални благодарности на всичките хора, които ми помогнаха за това видео, за да стане факт. Gangsta Man, Петрич, включването, Мерцедеса, яко движи брат. И всички мои приятелчета, които помогнаха, както всеки път, те си знаят кои са. Васко Пипев с Infact Studio. А яките мацки, които се снимаха във видеото, благодаря момичета, ще снимаме пак други видеа и други хубави момичета, които гледат в момента, ще ви снимам. Виждам всичко. Да. На 2 на 4. Доза. Доза. Да се повозим, искаш ли? Остави се, да те носят вълните на думите, така е добре, виждаш ли?